Илиева, позволявам си да се противопоставя на данните, които предоставихте. Те не са верни. Искам да дойдете в дуплика и да кажете откъде разполагате с такива данни, защото има официални източници на статистически данни във връзка с макроикономическата ситуация в България и те са много различни. Има и платена версия на ChatGPT, която дава по-добри данни. Срамота е във вот на недоверие да излизате и да говорите абсолютно несвързани глупости на безплатната версия на ChatGPT, да излагате така наречената опозиция в зала. Казах ви, вие, цялата ви група и освен това, вие сте незаконен народен представител. В дуплика само два въпроса. Откъде имате тези данни? Просто кажете, тези данни за брутния вътрешен продукт и процентното му съотношение имам от Националния статистически институт, другите имам от Евростат, третите имам. Да ми кажете откъде ги имате. Нито едни от данните ви не са верни. Позорно е това, което говорите, глупости от трибуна. И втория въпрос. Само вие или вие и Вилин Михайлов двамата не сте си попълнили документа, за да станете народни представители? Благодаря.